Здравейте хора, Бейби Джонджо. Днес ще играем на Броки. Може да познаете аз кога. Сега аз започнах да играя Brawl Stars няколко седмици и буквално вижте колко имам. Това не е нормално. This is no normal. И от 81 имам 14, защото буквално на мен ми става още малко да го събера тоя и ставам 14, но все пак събра, че си имам 14. И 14 на 81 си е много по принцип. О май гаш, 14 плащам.